Така, след 3 секунди ли започваме? Майстор на Марино, няма как да печели, години съм я играл тази игра. Хайде, бе. Един диамант. Ще има втори рунд скоро. Така, втори рунд. Така. Да, аз ще копая. Видели какво? Трети рунд. От сега той Иван е много тъпчест. Че има четвърти. Последен четвърти рунд. Даже по-късно ще спечеля. Айде, 5 рунда. Мъжество и смелост и от гледна точка на... 2 диаманта. Има 6 рунда, знаете. 6 рунд! А именно, че всички сме в матката, но някои от нас гледат към предвид. Ние успяхме да гледаме към... Пак имахме 2 диаманта. Четвен ми рунд, докато да направим 8 диаманта. Глупава постъпка. Глупава или страхлива. Едно от двете и двете не са качества, които... Аре, последен рунд. Който е много удобен точно в тази ситуация. Вече не знам кой рунд сме, ама ми писна! Защото ми се гледа игра на волята! Последен рунд, 10. Сега е последен рунд. 10 рунд! 10 рунд. 10 рунд. 10 рунд. 11 рунд, разбрахме, че 10 рунд няма да направим. Успяха да го пърнат, бе. Смотан ли е? Виж колко лесно манипулираме. Няма да мога, чао.